Здравейте, аз съм Мартин и пак ще снимаме такъв клип, дето трябва да оцелиме топката в ето онзи кош. Това е Андрей, това е един мой приятел. Здравствуйте. Здравствуйте, айде. Така, само да такоме. То, сега къде е топката? С ето тази топка ще трябва да оцелиме ето точно Белия къш. ето този къш. Така. При Анди. Анди се засилва. Джеко! Джеко! За малко. Лиза ми се е тука. Не. Дай така. Аз. Виждате. Неймар Джуниор. Гледаме. Нали са? Аре ме меси, бе. Не, той не можа да оцели. Аре, бе. Виждаме топката. Анди! Това не беше кош! Това не беше кош! Супер! Суплекс Сити! Имаме. Сублегей Сити. Оу! Ето като... Аз съм българ! Я още веднъж, това не го снимах. Още веднъж отиди Ивики, моля да. Ето сега... Аз съм българ! Разбрахме те! Как не го оцели, бе? Моето ли? Аз? Аз съм убия. Аре, кой? Ще съм убия. Това не беше кош. Today did man. Бъди. Вижте, това е Бъди. Това е моето куче. Аре, давай, гледаме те. Така. Сега Бъди е публика. Бъди е публиката. Тук ме тепеш. Тепеш ми, Марто. Бъди. Аре, бе, пауза. Аре. Сега. Марти, състезаваме ли се? Да. До 3. Пак играм до 3. Предишния епизод пак играхме до 3. Така. Аре, бе, топко! Ще ти набуча топко. Така. Гледаме. Аре, бе, Роналдо младши. Опа! Какво? Така. Гледаме коша. Гледаме. Виждаме. Хайде. Не, тук Е. Сега. Така. О, yes! Yes! 1-0 за мене. Ето. 1-0 за Мартин Кръстев. Нещо ми... 1-0 за Мартин Кръстев. Марти, тази вода ще разлее. Нищо. Не. Гледаме коша, гледаме го. Не. Не, ще я спрям да зици. Така. Теба педерас. Не!
Гаст. Сега. Не, бе! Айде, бе. Днеска колко хубаво ги копвах. Fuck you. Гледаме. Ай! Стига, бе! Айде, Лакин. Лакин. Не, чакай. Ще ми дадеш ли повторение? Да. Айде, бе! Кош. Ей! Майка ти, бе. 2 минути и 5. Наближава 6-та минута. Не. То сега е 6-та минута. Да, бе. Аре, бе, Мурон. Не! Мамо. Аз мислех, че ще кажеш. Майка ти, бе. Майка ти ева. Майка ти, да, ева. Yes! Умело се псуваме. Не. Майка ти, бе. Нали, Марти? Марти? Нали, както казах? Умело. Yes. Ай, не малко. Снимам. Вижте този Роналдо мънчи. Аре, давай. Аре, Роналдо мънчи. Аре, Роналдиньо. Аре, стига, бе. Това не го заснех, това fuck you. Марти, ние с тебе си псуваме колко можем, нали, Марти? Какъв е живот? Верно е. Животът е като запет. Аре, бе, запеч ния. Аре, бе, запечени на запет. Колко баларе! Бати е фендито, значи. Аре, би, Фенди, буди. Аре, Марти, аре, че ще... Моля ви се, пишете в коментарите. Ако клипа ви е харесал. Първата курва. Сега играем до златен гол. Никой не оцелва. Та ще съдиш. Айде. Златен гол ли играем? Да. Това не го заснех. Що? Това е такова... Трябва го на пауза. Добре. Играем до 3. Айде. Айде. Не, бе, как ти искаш? Клипа сигурно ще е 10 минути. Да. Ще ги направим? Мали 10 минути сигурно и колко. Не. Анти къде я изстреля? Да, ми беше накриво. Много накриво. О! Тя докъде отиде? Тази топка. Непослушна. Непослушна топчица. Непослушна топчица. Не говоря за онези топчици, които
Да не казвам. Да, ние така и така. Знаем кои са. Ние знаем кои са и вие знаете кои са. Със сигурност. Ако знаете кои са, пишете в коментарите. И пишете също в коментарите кой се справя по-добре. Защо? Да пишат. Да пишат хората, викаш. Аре бе, колко баларе. Колко баларе, бъди, връжи си малко. Гол. Не бе! Айде бе, Роналдо. Аре! Не бе! Пропуска. Вижте Бадолин. Здрасти, Бъди. Не ме хапи. Той не може да хапи още, защото е бебе. Че го... Не бе! Их! Бадолинчо! И това е пропуск. 2-1 е все още. Бъди, не ми дитай топката. Бъди ми пречи. Бъди стига. Бъди. Имаш ли? Да. И това е просто. Сега да видим. Бъди, престани. Ай, това е гол! Сега, ако клипа ви е харесал, пишете в коментарите. Не, Мартя. Или просто го харесайте. Сега ще играем на истина. И в следващия клип ще играем на истина или предизвикателство. Сега пишете в коментарите. Чао!